Парти Джак, здравейте! Показвам ви ето тези балони цветчета, балон с сърце, балонено бомбонче с такъв весел балон отгоре и ги пъхам в ето този грамадански чувал, който е почти 3 метра. Балоните са за кукления театър във Варна. Имат празнично събитие и представления и им трябват ето тези цветни балони. Те ще бъдат раздани на едни дечица, които ще имат някакви неща, ще правят с тях. Вижте колко са красиви. Този чувал е първият. Ще им надуем два такива големи чувала, като балоните за кукления театър от Парти Джак са подарък. Тъй като от дълги години си партнираме, от време на време работим заедно в някакви събития, а и аз самият преди много години съм работил за малко в кукления театър. И тази година тези неща, тъй като културата няма добър бюджет, ние от Парти Джак решаваме, че ще направим този подарък от нас за тях. А вие, когато имате празник, знаете към кого да се обърнете. Парти Джак е правилният избор.